Лекарите в Бургас излизат на протест срещу начина на финансиране и провеждането на здравната реформа в страната. Протестът се проведе във вторник в рамките на 1 час пред многопрофилната болница в Бургас. Липсата на достатъчно финанси и провежданата реформа в здравеопазването водят до нов лекарски протест. В Бургас медиците ще предприемат предупредителни действия на 2 ноември пред многопрофилната областна болница в града. В протеста ще се включат и семейните лекари, които не са получили парите за доплащане на потребителска такса за пенсионери. Те дават по 1 лев при преглед, а останалата част от 1 лев и 40 стотинки се поема от бюджета. Неизплатените средства само за семейните лекари от цялата страна за последните 9 месеца възлизат на близо 13 милиона лева. В актуализацията на бюджета август месец това се записа в бюджета, че трябва да получим тези такси, но от август месец до сега още не сме ги получили. От Съюза на семейните лекари обявиха, че на протеста в Бургас ще излязат само тези медици, които в момента не са на работа. Много и правителства се смениха, и здравни министри. Продължава да е висока тази неудовлетвореност на пациентите и на лекарите от тази система на здравеопазване, която е в България. То се вижда. Има различни анкети, международни, европейски, където България е на дъното на класацията по този показател здравеопазване. Лекарските протести в Бургас ще се провеждат всяка седмица, като продължителността им ще се увеличава всеки път с по 1 час. Ако исканията на лекарите не бъдат изпълнени, се подготвя национален протест на 1 декември в София.